продължим нашите размишления. Благодарим вниманието. Трета глава, посланието на апостол Йоан, първото послание. Десети стих до 15-ти. По това се разпознават Божиите чеда и дяволските чеда. Никой, който не върши правда, не е от Бога. Нито не е, който не люби брата. Защото поръчката, която чухте от начало е това. Да любим един другиго. И да не бъдем като Каин, който беше от лукави и уби брата си. И защо го уби? Защото неговите дела бяха нечестиви, а братовите му праведни. Не дейте се чуди, братя, ако светът ни мрази. Ние знаем, че сте преминали от смърт в живот, защото любим братята. Който не люби, остава в смърт. Всеки, който мрази брата си, или човекоубийца. И вие знаете, че в никой човекоубийц не пребъдва вечен живот. Амин. Баща наш небесен, благодарим ти за тази възможност, която ми даваш. Ние сме отново се събрали да отдадем слава на Твоето име, да ти се поклоним с дух истина, да ти благодарим за всичко Твоя благост, милост, за Твоята непрестанна грижа и да ти се помолим, Отче благи, ти да ни благословиш според Твоята благост, според Твоята милост. Ние се събираме да разучаваме Твоето Слово, да отдаваме хвала на Твоето име, да ти се молим за нашите нужди, за нашите проблеми, защото ти чрез Твоят възлюбен Син откри достъп до Твоя благодатен престол, премахна всяка пречка, защото Исус е пътят, истината и живота. И Той ни казва, че чрез Него ни идваме до Твоя благодатен престол. И сега ти се молим, Отче благи, ти със Светито да действаш в сърцата и душата ни, онова, което научаваме от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Но ние ти се молим, че силата на Свети Дух да действа в сърцата ни, за да може да оставяме в Твоята истина, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да следваме Господ Исус Христос и да вършим онова, което е за прослава на Твоето име. Молим ти се за благословиш нуждите на всеки един от нас. Ти познаваш по-добре онова, което е в нашите сърца, в нашите души, но ни желаем да расте Твоята църква. Ние купнем за Твоето царство. И затова ти се молим, ти със Святи Дух да работиш в сърцата на людите, да им откриваш истината за Господ Исус Христос и да ни даваш Твоята мъдрост, да изявяваме Твоето Слово на всеки един, за да дойде до познаване на истината. А познаването на истина, това е познаването на Господ Исус Христос, че Той е Спасителят на човешката душа. И затова ти се молим, Отче благи, Твоята благодат да бъде с нас. И Твоята милост и Твоята благост с всеки един, за да се прослави Господ Исус Христос в живота на всеки един от нас. Амин. Седнете. Апостол Йоан продължава да напъсли и сведени за това какво представляме ние. И бяхме минали път си, казвам, че ние сме станали Божи чеда благодарение на Божията любов. И той ни каза, по това се разпознават Божите чеда и дяволските чеда. Никой, който не върши правда, не от Бога. Нито онзи, който не люби брата си. Значи едновременно апостол Йоан ни дава две съществени истини, които са в живота на човекът. Има Божи чеда, и има дяволска чеда. И той казва какво? Който върши грях от дявола е.
По това се познават, каза, Божи чеда и дяволските чеда. Божиите чеда вършат правдата и обичат братята. А дяволските чеда, казва, не вършат правда и не любят братята. Мразят братята. Защото вършат грех, а грехът е беззаконие. Значи родените от Бога не се грешават, вършат правдата и любят братята. Тези, които са в греха, апостолът казва, те са дяволски чеда, защото вършат неговата воля. Те не са родени, те са родени по плът, вършат беззаконие, неправда, а което е грех, и мразят братята. Това казва, по това се познават Божи чеда и дяволските чеда. Именно това има Христос предвид, че тези люди вършат неправда, вършат и мразят людите, и казва, вашият баща е дявол, и вършите неговите дела, вършите неговите желания. Той определя това, че тези слушатели, които отхвърлят неговото слово, именно ги казва, че те са като от дявола. Той казва, постоянно съгрешава. А в 8 глава на Евангелието от Йоан 47 стих казва, който е пък от Бога, той слуша Божиите думи. А вие затова не ги слушате, защото не са от Бога. И това е, казва апостол Йоан, те са тези съществени неща в живота на тези човеци, по които не можем да познаваме. Дали любим братята, дали вършим правдата, ние сме родени от Бога. Защото казва, онова, което чухме от начало, тази поръчка, която Той ни даде, и какво? Да се обичам. Да любим братята. Да любим братята. А щом не ги любим, казва, ние сме в грях. Защото любовта е съществената съставка на характера на новородение, на Божието. И тук апостол Йоан използва един пример, за да илюстрира това, но това е от историята и живота на човечеството, и той казва, и ако не любим братята, ако ние не вършим правда, ние ще бъдем, казва, като Каин, който беше от лукавия и уби брата си. Какво иска да ни предложи апостол Йоан? Искам да почетем нещо от посланието към евреите, 11 глава. Там ни се дава малко светлина за онова, което върши Каин и което върши Авел, за да можем да разберем това нещо. И ние четем тук в 4 стих, 11 глава, посланието към евреите. С вяра Авел принесе Богу жертва по-добра от Каиновата, чрез която за него се засвидетелствува, че е праведен, понеже Бог свидетелствува относно дарото му, и чрез тази вера той и след смъртта си говори. Какво ме предвид словото? Какво вършат двамата брати? И защо апостолът казва, че двете неща са свързани, любовта към братите и делата, които ние вършим, ако вършим правда? Но тук казва, Каин не върши правда. Какво ни се казва в Божието слово? Словото ни казва, Каин беше земеделец.
Авел беше овчар. Едното и другото занимание не е грешно. Защото това е заповед от Бога, да обработват земята, да се грижи за нея, значи земеделието. Други казват да владеят всичките животни и той е господар на тях. Обаче в Битие 3 глава, 21 стих, Бог казва, и той е именно първият, който принася жертва в тази земя. Бог принася жертвата, не човеците. Той принася жертвата за грехът на Адам и Ева. Казва, же кожи от животните, обижи не животни и всяка им направи дрехи. Значи Бог показа какво трябва да се прави, когато се извърши грях. И след време двамата брати искат да принесат дар на Бога. Да принесат благодарност на Бога. Самото принасене на дара не е нещо грешно. Но единият, Авел, какво прави? Принася едно агне от първородното, от стадото. Защо го избира агнето? Защото... Какво прави Бог? Бог уби две животни, но те да обещани, че след време себето на жената ще победи и ще нанесе победа на грека, ще унищожи Сатана с неговите изискване към човека, понеже човекът е грешник. Това беше Божието обещание. Авел вярва, това беше обещание, че той, този Месия, който ще дойде, ще понесе грехът на човекът. И той вярва, че ще бъде това. Защото в посланието към Авел казва, с тази вяра. Какво вярва той? Че Бог ще изпълни обещанието. И при нас е той е образ, който е символ на Божият агнец, агнето. И Бог приема благословно това нещо, защото се пролива кръвта на агнето за грехът. Сега Каин какво прави? Каин е както мнозина от нас. Сега се взема, може и така. Нали? Ема Бог казва така, но може и така. Може и така, ама може, понеже аз си мисля така, но Бог е казал как. И тук кайната ми, аз принасям, аз не съм овчар, нямам стадо, но аз имам произведение на плодовете ще дам. Но откъде идват плодовете? От земята. А какво имаш 3 глава 17 Битие? Покрета да бъде земята поради тебе. И сега от тази земя, която е проклета, Авел принася на Господа. Но той е проклето. Чути от това е проклета земя. Сега може да кажем, ами агнето е проклето. Но кръвта, животът не е проклета. Тя е кръв, животът е от Бога. Тук е разликата. И затова не може да казваме, когато Бог каже дадено нещо, ама ние може и така да го направим. Ние може да го направим, но каква е оценката на Бога? Бог казва в Битие 4 глава, 4 до 17, до 7 стих, четем седмото, което Бог прави оценката вече, не човекът. Защото ние може да правим едното и другото, според от начина на точка да бъде много добре. Но Бог е този, който приема нещата и той прави оценката.
И след време Каин принесе от земните плодове принос Господу, той също явал принесе от първородните на стадото си. И Господ погледна благосклонно на Авела и на приноса му, а на Каин и на приноса му не погледна така, затова Каин се разсърди твърде много и лицето му се навъси, а Господ рече на Каина. Защо се разсърди? И защо е навъсено лицето ти? Ако правиш добро, не ще ли бъде прието. Но ако не правиш добро, грехът лежи при вратата и към тебе се стреми, но ти трябва да го владееш. Това е оценката, която Бог дава. Значи Господ не одобрява онова, което ние си вършим по нашата воля, по нашата преценка. А онова, което Той е наредил да го правим. Именно това има предвид апостол Йоан, като казва тук, да не бъдем като Каин. Защото не иска да обичаме Бога и да обичаме братята, но да вършим правото. А правото е това, което Бог казва, че е добро. А не това, което ние си мислиме, че е добро. Не може да казваме, може и така. Защото имаме един друг случай, записан в Библията. Това е в първа книга на Царете, 15 глава. Където там Бог чрез Самуил, пророк Самуил, дава заповед на Саул да нападне Амалека, да унищожи всичко, съгласно неговото изявление, още дадено в Изход 15 глава. Там казва, че Бог ще воюва с Амалека, докато го премахне. Именно Бог им вече армия организирана, ръководена от войводи, полководци и дава заповед да се изгори всичко. Но израелите заедно с Сул не изпълняват заповедта и подбират от животните, от говедата, от овците, които са по-добри, да ги принесат жертва на Бога. Бог ги прокълна, иска да се интрожит, а те подбират по-доброто и каква може да го пренесем на Бога. Но тук прозира един много скрит егоизъм, защото принасянето на жертва на Бога, принос, не е принос за грях. Тото приноса за грях се изгаря целият. Но тези благодарствени приноси, те се изяждат от този, който ги принася. И сега вика, защо да ги изгорим, като може да си хапнем от тях. Иначе, ама не имаме, не ще ги принесем на Господа. И какво става? Когато пророк Самуил пита, какви са това блеяне на овци, мучени, волови, нали трябваше всичко да бъде унищожено? И Саул каза, човеците подбраха по-доброто, за да го пренесат на Господа. Бог го определя, че проклето, Бог го определя за унищожаване, а ти си от това, което той го отвори, да му пренесеш принос. Именно, ма може и така, вика. И може и така, но Господ не казва така. Господ иска да се прави точно това, което е казано. И затова апостол каза, да не бъдем и ние като Каин. И уби брата си, защо го уби? Защото неговите дела бяха нечестиви, а братовете му праведни. Бог направи оценка на един и на други. На времето, аз бях още ученик тогава, имаше неделните уроци за децата, имаха по една картичка на всеки. Картички от еклет, даден образ или зависимост от какъв е урока, а отзад текста, който се разглежда. И там имаше именно тази принасяне жертва на Каин и Авел, два жертвеника един до друг. И Авел огънят гори и се възнася димът на горе, а до него Каин огънят гори,
димът се разсъва по земята идеята, че Бог приема едната жертва, а другата не приема. Така че Бог приема само това, което Той е казал да се прави. И това е, трябва да внимаваме. Апостол Иван казва, това са белезите. И това е, което ние трябва да правим. А не както ние си искаме. Значи Бог иска, като сме родени от Духа, да вършим това, което е право. А Той ни казва какво е правото. И второто, да любим братята. Ако тези два плода от Духът в нашия живот липсват, значи нещо не е вред. Нещо не е както трябва. И тогава апостол продължава. Не дейте се чуди, брате, ако светът ни мрази. Ние знаем, че сме преминали от смърт в живот, защото любим братята, който не люби, остава смърт. Значи, когато ние имаме любов един към друг, какво става? Изобличаваме света за грех, че те нямат любов помежду си. Това е грехът. Няма любов между другите. И други, които, казва апостолът, ние знаем, че сме минали от смърт в живот. И понеже сме минали от смърт в живот, затова трябва да любим братята. Който не люби брата, остава в смърт. Това е едно предупреждение за всеки един от нас. Значи, ако в нашето сърце няма любов към другите брати, значи ние сме оживени, ние сме си в смъртта. Защо? Защото Божия дух е който дава тази любов. А ние сме родени от духът. А що сме родени от духът? Неговата любов трябва да бъде в нас. Ако ние не проявяваме любов към братите, значи има нещо нередно в нашия духовен живот. Ние може да изявяваме много неща, но не вършим това, което Бог прави. И тук апостолът продължава. Всеки, който мрази брата си, е човекоубиец. А вие знаете, че никой човекоубиец не пребъдва вече в живота. Който мрази брата си. Какво свързва словото? Че омразата е равна с убийството. Ние какво имаме? Аз ще го дам да разбирам. Някои, които са от такава омраза, вика и двумин да го разкъса нека. Но той не може, ама това е неговото сърце и неговото изпълнено с злоба. Той мрази, той човек идва да го унищожи по някакъв начин. И затова словото свързва именно това, че тая омраза си и вече води към премахване животът на човека. И затова Христос го свързва именно с това. И апостолите в цялото послание и в цялото Нов Завет винаги свързват тая омраза с унищожаването на човека. От една страна имаме любовта, която ние трябва да проявяваме към човеците и от друга страна да пазим себе си от тази омраза към другите, защото те не са като нас. Защото във всички този, който мрази брата си, казва е човек убийц и не е във вечния живот. Ние четем в Откровение 21 глава 8 стих, казва: а колкото за страхлиците, невярните, нечистите, убийците, техният дял ще бъде в езерото, което гори с огън и жегъл. От една страна Бог показва своята любов към нас. Затова сме Божи чина. Кога я показа своята любов? Когато бяхме още грешници. Това четем
Откровение, послание в Откровение, 5 глава, 8 стих. Бог показва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. И затова апостол казва, така и ние сме длъжни. Щом Христос умря за нас от любов към нас, и ние трябва да живеем в тази любов. Както Христос ни възлюби и предаде себе си за нас, така казва апостол, и ние трябва да сме готови да жертваме себе си, за да може да допринесем добро за тези, които са около нас. Тоест, нашите гриви трябва да бъде за това да принасяме колкото може повече добро и да улесняваме израстването във вярата на тези, които са около нас. Това е любов към братята. Не да гледаме себе си, задоволяваме себе си, а да се грижим да може нашия живот да не бъде пречка, а да допринасяме по всякакъв начин, за да израстват другите във вярата. Това е което Господ иска. Защо? Защото Божията любов е в нас. В нашите сърца. И тая Божия любов ние даваме възможност чрез нашия живот и отношението към Бог да се изявява. Така че основният принцип, който Бог дава, е грижата за другите. Той дава себе си като пример. Аз съм добрият овчар. На какво прави овчарата? Грижи се за другите, не за себе си. Това му казва живота си. До там е, че той дава живот да защитава овците. Садусун Дасинг, един голям евангелизатор, мисионер индиец, през началото на 20 век, той казва, когато посещава Южна Индия, той е израснал в северната част на Индия, но Южна Индия е просто много... климатът е много наситен с горшина, влага и се отразява много зле на неговия живот. И той писа на един приятел, каза, разтопявам се като буца сол. Но цял бих се разтопил и като сега да се усуви юга. Значи грижата не за себе си, а за другите. Той отишъл там да благовества. И въпреки всичко, продължил своята работа. Същата идея дава апостол Павел в посланието към галатяните. Че животът, който живее, се казва, живее го със святата в Божия си, който ми възлюби и предаде себе си за мене. И казва, че е като ще разлива просто, като взима той образ в пренасенето на жертвите на Израиля, че има и вино, което да се излива отгоре в определено количество. И аз съм казал, като това вино, което се разлива, изчезва, но въпросът е, че животът е посветен на Христос и си живее за Негова слава. И затова апостол казва, щом сме Божи чеда, а сме Божи чеда, защото Бог чрез своята любов ни направи такива, чрез заслугите и делото на Господа Исус Христос, ние сега вече трябва да живеем като Божи чеда. Основното да вършим това, което Бог иска, да вършим правда. И другото, да любим братята, да няма никаква омраза към другия, какъвто и да. Това е резултат, че ние сме Божи чеда, а Божият Дух е в нас. И Той върши всичко това. Бог да ни благослови. Да бъдем наистина Божи чеда. Амин, дай Боже. И да можем да изявяваме Неговата правда. Без Божията помощ. А като вършим Неговата воля, Той изпълнява своите обеща. Така, някой да прослави Бога. Аз искам да прославя Бога, че моя син щял да го бъде някакъв таксиметричен той. В него, там където от тази страна. И вика, мама, изведнъж вика си, какъв беше този вика човек, много и изкави вика после прошка, обаче аз вика, какво да го направя? Нищо не го направих, но само за секунда вика, щеше
Той вика на секундата, не само така каза с колата, иначе щеше да благодари на него. Благодаря на Бога, че е спасил живота му. Този, кой знае колко пъти има, той сега ми каза. Добре. Някои нужди да представим? Всички имаме нужди. Всички имаме нужди. Да се молим за Серафим, че има също нападение. Имаше доста, беше подобрение, сега има пак нападение. Кой? Искам да Серафим, който се молите за него, с бъбриците. И не добре, имаше отиси. Сега пак има нападение, не иска да се храни. Някакви такива трикови. И се влушава пак. Пак има нападение. Те нападение. Бог да го освободи. Това, което излязе, Христос дава тая примерта. Когато дни чистия дух, аз излезе от човека, отива се и скита по сухи безводни места и намира покой. И казва, ще се върна отново. От там, където съм излязъл. И той идва. Какво намира се обаче? Това е проблемът. Очистено. Това е проблемът. Значи, що сме получили изцеление чрез вяра в Господ Исус, нашето сърце вече трябва да бъде напълнено с тази вяра, с това упование към Бога, а това ще рече постоянно четене на Божието Слово, молитва, уповаване на Бога, свидетелстване за Исуса, събиране с вярващи, да може. Апостол Йоан казва да пазим себе си. Божието Слово в нас. Той изпълва сърцето ни. А като дойде нечисти, докато види, че сърцето е празно, вика, помете нечистено, но празно, непълно. И тогава отива да събира други духове. Затова винаги има нападение след изцеляването. Той не беше напълно, имаше много голямо подобрение, обаче той си мисли пак, че напълно не е излекуван и почва да си мисли, тук ме боли, това ми е, така ми е. И как да кажа, нападенията идват и повече. Христос казва, че си има. И трябва да го знае. Но въпросът е как да ще се противодейства. Да, той самият трябва. Той самият, да. Говорил съм много за това нещо, че никой друг не може да направи това, което той сам трябва. Той самият трябва да. Сърцето, аз не мога да му го напълня, той трябва да си го напълни. Да, така е. А той си го напълни, чрез това тога, нали, казва Словото, апостол казва неговият зародиш. Божието Слово трябва да изпълва нашето сърце винаги. А затова съветвам людите, учете стихове на Исус. Просто си вървиш по улицата, си повтаряш псалмите, говориш си или си пееш някакъв песен. Не те интересува какво разговарят, кои са людите. Твоята мисъл се занимава с Божието Слово. Нищо не с болестите, които тук ме боли, това ме боли и почва да се какво става сега? И става по-зло. И дяволът не може да докосва до нас, ама нищо не може да ни стигне. Каквото, защото ние сме обслужени с Бога, Бог ни пази и си вървим безопасно. Да. Това е същото, което казва апостол. Това трябва много. Така че това е, което той сам трябва да го разбере. Да. Той трябва тези всеки ден четене на Божието Слово. Всеки ден. Не знам как читате ги, аз като чета, той като казва апостол. Аз ночи четох, уж взимах да чете от книгата на пророка Ермия, бях стигнал 27-28, прочете, към ще прочете една глава, пък когато започне, аз съм стигнал до 37. Да, така е, това го обичам. Той и времето минава, но въпросът е, ти си изпитваш удоволствие, доход, че си да, той, и почваш да разбереш, ама това за какво пита, това не бреш, какво така. И така е, и вече не мисли за друго. Затова при тези случаи трябва да им се... Не е отправно, но това е нападение и да върши. Христос каза, че става това нещо. Но трябва нашето сърце да бъде пълно вече. Да няма място за него. Така, като го видите, ще му поговорите пак. Нали, нашата работа е да обещаваме. Да обещаваме, да обясняваме как стават нещата.
защото той самият вече трябва да върши неща. Точно това да се говори сега, че той сам трябва. Сам, да. Точно това да се говори. Аз четох за един монах, който се моли и казва: Господи, изпълни мисълта ми само за Тебе, да няма място за нищо друго, освен за Тебе. Така се моли. Брат Димитрий, аз искам да те помоля да ми дадеш съвет как да постъпя с една наша в работата, Румяна. Тя има едно детенце, първи клас е вече. Молим се сега за второ и няма още. Обаче каза: Лена Ласки, какво да правя? Непрекъснато в съзнанието ми натрапва някой... нещо ще се случи с Гергана, с детенцето. И нещо, какво ще стане нещо? Викам, това е само нечестиве. Кой ще и натрябва? Викам: Руми, няма да се поддаваш на това. Какво да й кажа? Как да постъпя? Няма да го мисля, ще го избива от главата. Текст от Божието слово. Що бъде тази мисъл? Веднага противодействие. Психологията се казва натрапчиви. Натрапчиви, да, непрекъснато. Колкото искаш да ги впадеш, сами... Ще се случи на Гергана нещо. Това. Значи трябва да се противодейства. Но се противодейства само с текст от Божието слово. С нищо друго. Аз съм опитвал. Да. Знам. Нищо друго. И с кой по-точно текст? Моля? Който и да. И с кой текст по-точно? Каквото и да е на от словото. Не, Божие слово, няма значение кой лекси, което знаете, не излиш него. Веднага твоята, ти вече заповядваш, кой е друг, дава насока. За какво ще мислиш вече? Значи ти насочваш мисълта, твоята мисъл да бъде върху текст от Божие слово. Може първо слово да си го качваш себе, може нещо от книгата на, от пророците или нещо от Евангелието, което знаеш на Исус. Или бъде го знаеш, което просто да го правиш, повтаряш. Или с твои думи си почваш да разказваш... Добър ден! Тук ли се бъдат на църквата? Да. Добър ден! А как беше от католическите... Христо ли беше, брат? Аз не знам. Коя църква сте ви тук? Какво иска? Коя църква сме ние? Коя църква сме ние? Не сме католическа. А коя? Ние сме молитвена група тук. Молитвена? Да, молиме се тук. Искаме и ние да влезем да се... Заповядайте! Айде. Елате! Чекайте да не си си какво... Може, заповядайте, влезте. Значи, мисли върху Боже, че това, ако не може да си спомниш... Заповядайте! Просто си... Парафразирай, преразказвай си онова, което знаеш, някоя притча, което Христос казва, или някое поучение, което Христос казва, ти го знаеш. Не точно на Исус, но може да си го преразказваш. И тогава умът се занимава със Словото. Да. И Словото не може да бъде изместено от другове си. Може да опитваш да пееш някоя духовна песен, но не е Словото. Мисълта пак не идва. Значи не е песен. Но тук е писано. Да. И кое е? Писано е. Писано. Това казва Христос. Писано е. Когато дойде такава натрапчива мисъл или идея, веднага писано е. Господ е пастир мой. Аз се размишлявам за него. Значи, размишлявам за делата Господни. Това е стих от псалмите. И тогава вече умът се занимава с Божието слово. И апостол Иоанн казва, дяволът не се докосва до него вече. Защото умът е заед с Божието слово. Заед с Божието слово. Не с дума. Той не може да истина. Та затова текстове на Исус, не го знаеш, парафразирай го, както си го спомнеш така. Ето Христос цитира от Стария Завет, че тези писа, като казва на Сатана, писано е, това са от Второзаконие. Шеста, осма глава от книгата Второзаконие, оттам казва. Така че там казва какво. И ето Христос взима същността. Например, Бог ти показва, че не само с хляб се живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божите уста. Това е в 8 глава, Второзаконие. Христос взима само същността. Не само с хляб се живее, писано, не само с хляб се живее човек. Значи взима само част от това, но то е Божие слово. По
По същия начин трябва да е съединение. И тогава тези натрапчиви мисли идеи нямат място. Това е, което може да се каже. И това ще кажете. И Господната молитва също. Ми Господа, ми още по-добре. Още по-добре. Насочваш ми ситуация и казваш молитва точно. Да, казвам ти молитвата Отче наш. Това е Божие Слово. Но като го казваш, сега, другото е като го казваш, не машина. Флаги съдържанието. Господ, какво Отче наш? Значи Господ, Той е на небесата, но Той е Господ на цялата сцена. И аз се обръщам към Отче наш, който си на небесата. Какво искам от молитва? Да бъде Твоето, Той да бъде Твоето царство. И с казването на молитвата, не да стане машинално. Защото ние много, много от наша сцена, Той се прекръсва, но Той прави кръст нещо. Ама Той си маха ръката само, а не слага с съдържението на това, което е. Това е една молитва кратка в името на Отца, Сина и Святия Дух. Не разправя се един, ние строихме една, т.е. на четирима студенти, приятели, една сграда към, в банки над, това е дом за възрастни или на това. Край, и той ми разправяше един от тези и са викали да правят канализация. Но този, който майстрите поче, те правят шахти и една част просто не купават, само пробиват като тунел и пак бъдат такова. И казваните майстри вика, Господ пред нас вика, ние след него. И това е молитва. Да. Повече нищо. И тогава започва да купава. А той го слуша, дори го направя в четене. Така че, каквото да идва отвънка, ние го срещаме с Божието Слово. Текст. Ако другото не знаем, молитвата Отче не знаем. Да. И не е. И това мисълта вече се занимава с Божието Слово. Дяволът бяга. Няма място за него. Малко мисля. Ако не се занимавам с нещо, дяволът ще е занимава в тази смисъл. И едното ви, другото. И затова пътуваш по трава. Мислите за Божието Слово. Има още една малка къса молитвичка. Исусе Христе, Сине Божий, помилвай мен грешни. Или това може. Повтаряй, повтаряй. И да. Или това не са мои мисли. Или аз не мога да дойда такива мисли. Преди да мъжа ми лежи, дявола ти вкарва мисли, нали не е добре, как ще обе, как ще обида на погребение. Все едно не е влияло. Но дава ти дявола за сина ми и за дали на сина вас ми се случва. И в името на Господа Исуса Христа, като дойда такива мисли, аз така практикувам. В името на Господ Исус Христос ви заповядам, нали, души нечисти, къде ми казваш тези мисли, мъжът ми ще живее, той няма да умре, нали? Аз съм на храна на живия Бог, заповядваш и на справа да заповядваш. Това не са мои мисли, така казваш. Това не са мои възлюби, ще живее, той ти казва, че ще умре дявол. Нали? Ето на погребението ти го дава, както обиде и така. Еми, това е една част от молитвата, която прави Вартимей. Исус е Сине Давидов, помилвай ме. Помилвай ме, да. Само това е казвам. Исус е Сине, помилвай ме. Само това. Да, да. Димитре, добре. Не е ли по-правилно ние, нали, за да казваме в името на Господа, махни се и така, не е ли по-правилно да помолим Бог, Господи, смъмри го, страни го, както е направил там за Моисея. Защото кои сме ние, може да нямаме това право. Ама в името. Ама в името, ама, а не всеки, не всеки има това право да го прави. А ако кажем, Господи, моля те, смъмри нечестивия, отстрани го от мислите ми. Може. Така, някак си като че ли е Бог. Еми Господ ще каже, защо не мислиш за мене? Бог нали ни е дал сила? Като това е въпросът. Бог ще ми дава сила. Какво ще мислиш? Аз ще ви изпъде, ама това е мен за какво ще бъде. Значи въпросът е, че ние същевременно с това отправяне нашия ум към Божието Слово, ние отправяме какво? Към? Ние уважаваме Бога. Да. Ние се отнасяме към Него. Ние се обръщаме към Него и използваме Неговото Духо. Така че ние може да го кажем, Господ, да го спомрим, а трябва вече да се занимаваме с Него. Той каза, аз съм ви дал сила. Трябва ние да се занимаваме с Него. Да, да имам ум Христов, както казваш. Това е...
трябва да върши начето да се занимава с Божия слава. Мисля. Така че трябва да използваме времето да се занимаваме. Затова ни като работим, ако е такава работата, че работа не е за физически, ни може да се размишляваме за Божия слава. Аз съм работил като кухаржист, трябва да се работят. Знам какво те прави, си действам и трябва да се размишлявам за много неща. Просто да се разговаря. Да. Минава времето, но умът се занимава с неща. Защото не ще почнеш да обръщаш внимание на другите. Да. А дело да точно какво това търси. Това чака. Така че, просто бъдам казал, пази себе си. Аз трябва да се пази. А не Бог. И да обещава ми всичко. Той е на наше разположение. Но Словото казва, пази себе си. Аз трябва да се пази. А Бог ми е дал средствата, чрез които мога да се пази. И едно от тези е молитвата, другото е Неговото Слово, другото е събрали сме, общуваме помежду си. И така се пазим. Но ние се пазим. А Бог ми е дал всички тези средства, които ние може да използваме, за да се пазим. Но ако не ги използваме, значи ние не се пазим, еми дявола ще търси начин да действа. А чакаме, викам много това готово отгоре. Това е положението. Викам Господ. То не е съвсем много готово. Не е съвсем. Абе, не е много готово. Молим се. Сил. Да, добре, нека да се молим. Значи, искам да питам за един сън. Да, питайте. Тя е сънувала наскоро два лъва. Мъжки и женски се галят около нея, а пък тя гали такива малките лъвове. Кое ти е добре? Пещере. Тя. Те бяха два лъва, лъвица с малки лъвчета. И двата лъва големите нещо се умилваха около мен, аз гадих малките лъвчета. В началото ме беше страх от големите лъвове, но след като видях, че няма да ме дадам. Успокоих. Лъвове. Сънува лъвове. Сега, не обръщайте много внимание на сънища. Те постоянно нещо такива. Тук в книгата на пророк Еремия, там казва, не обръщайте внимание на сънища и не си разправяйте сънища, като вие сами сте причина да си ги сънувате. Така ли? Те са три вида сънищата. Има едни, които се разгледат от в психологията. Това са сънища, които предсказват, че някой орган наш е почнал да заболява. Ние са, че сърцето ни боли, но той започва нещо, има проблем. Това е резултат от състоянието на нашето тяло. Това е доказано психологически. Не има го. Другото е, когато ние си не сами причина да си сънуваме тези неща. И третото, когато Бог ми дава нещо за на сън, обаче тогава е ясно и разбираемо. Видях това. Ако не го разбираш, или Господ ти го обяснява, или ти искаш да ти го обясни. Това е нещата. Те си за три вида. Как ще познаем кога е духовен и от Бога съня? Сега, Господ иска да ни предпази от злото. Господ иска да ни предпази от заблуди. Господ иска да ни заблуди. Господ иска да ни извести нещо, което ще стане. Но той се отнася с нас като учителът с ученик. Ние сме ученици. Той ни го обяснява. В Словото има Бог дава видение. И пита какво виждаш Еремия. Да. Виждам това и това. И той му го обяснява. Това е. След това пита какво виждаш Еремия. Виждам това. Обяснява го. Сега, ако не може, ако ти не можеш да го разбереш в момента какво Господ е сега, питай го, той няма да се разсърди. Той иска да не се.
или ако си извадил заключението от този сън, питай пак, дали си правилно заключил нещата или не. Това са нещата, които ние трябва да работим с тях. Щом не го разбираме, искаме Бог да ни го обясни. Защото не всеки Бог дава открива сънища, какво сме сънували, но то е Бог го открива, не аз го откривам. Нали Господ сега казва словото си, старците ви ще сънуват сънища, младежите ще бъдат. Сега, бях затвора, сънувам един сън. Че пътуваме в една посока, това ние сме ходили на времето гостуване младежи, пътуваме от Пазарджик за едно село Априлци. И се намираме на една голяма поляна с младежи. И аз им казвам, трябва да сме винаги готови да благовестваме Словото, където и да се намираме. И с момента се намираме в църквата в Априлци. В Априлци църквата пълна. И аз слушам глас един, който пита колко са. И вторият глас му казва 200. И след това първият глас казва малко са. И това беше сега. И как го разбираш? А? Как го тълкуваш? Е, сега аз си го тълкувам. Да, как си го тълкувам? Поне съм затворен, не съм затворен писат. Отваря 1985 година. И аз следам, значи, защото аз размишлявам за какво са там, какво е пицата, какво Бог търси, какво той върши нещата. И значи, викам, ще има съжаление. Щом църквата е пълна, казва, че са малко. Аз съветвам младежите да бъдат готови да благовестват. И там казвам малко са, значи Господ ще прибавя люди. Ще има съживление. Това е моето заключение. Добре, ме, това си мое заключение. Попитали Бог. Вечерта към Господи, ако правило съм заключил, добре. Но ако не съм, може да ми се открие. Нямаше да питам нищо. И това е съживление, като дойде. Да. Значи, когато сънуваме да питаме, когато сънуваме да се питаме Бог да ни потвърди. И затова ме питате, аз го знам, че ще дойде, защото Господ не го казва. Значи, това е уклонение в момента и ще има съживление, Господ ще уклонение неща. Така че, ако го смяташ, че си го направил правилно, ти пак питай Господ. Защото Словото казва и ще ви твърди духове. Занимавам се, че така това е сега, просто изпитвайте духовете. Значи, що Господ казва да изпитваме духовете, ние трябва да го изпитваме. Ама не, как ще към няма, Словото казва да сме сигурни. Господ ни говори или друг говори, Святи Дух ни казва или друг дух казва. Ние трябва да сме сигурни, кой го дух говори. И затова Словото казва, изпитвайте духовете, не вярвайте на всеки дух. Така че, сънувам нещо. Не знам какво е, Господи да се открие. Той може да ни открие. Но ако допиташ човеците, те всеки един ще ти даде едно ръковане, да виждат. Точно, това е един ще кажа. И това е. Господ иска да ни предпазва. Сега от голямото не те е страх, от мазните страхува си. Тук в песни на песните казва, хванете ми малките лисички, така се. Не големите, малките. Защото те преминават през дупките и развалят през лозето. Значи тие малки, ами това не е нищо, това не е нищо, но то развалят начат крака. Тези малките неща Господ иска от тях да се паси. Защото ние голямото го знаем. Но мъничкото е, ама то не е нищо, ама то е трета. Но Словото каза, те малките лисичите, казва, се промъхват през оградата, а лозето вика цъфти. И трябва да вържат, те го развалят и не дава плод. Нали има и поговорка, малкото камъче обръща кола. Та сега, тези малки, това са малките грехове, които ние изпятваме, но те развалят нашия характер. Те развалят нашия характер, не може да дава плод. Така, Бог да ни благослови. Аз два пъти сънувам, едно и също.
църква бяла като ендикат, ма такава голяма бяла. И двата пъти ми се дава е такъв един голям ключ. Да е от ключ. Единия път беше така, че аз се гледам, радвам се, викам колко е хубава. В един миг виждам, че няма откъде да излезна аз. Викам, Господи, тук е много хубаво. Аз си говоря в сън. Ама аз не виждам откъде мога да излезна. И в момента, в който казвам това, не виждам път откъдето да излезна, и някой ме бута така по рамото, обръщам се едно хубаво момиченце с дълги руси коси и ми казва, аз ще ти покажа откъде да излезеш. В момента, в който ми казва тези думи, виждам една пътечка. Такава е стълбички. И аз тръгвам по тези стълбички, обаче се сещам, много ми хареса това момиче. И се обръщам, викам, моля ти се, елай ти с мен. Тя ми казва, аз не мога да напускам от тука. И аз пак се обърнах и тръгнах по тия стълбички. Обаче, много ми се искаше тя да дойде с мен. Пак се обръщам втори път, моля ти се, ела с мен. Казах ти, че от тук аз не трябва да напускам. И викам, добре тогава, и вече се обърнах така, да си тръгвам по... В момента, в който се обърнах и тя каза, че не може оттам, виждам света. Какво виждам? Една спирка, един трамвай, гариран така в дъното и на спирката хора, вече света. И двама седат, седнали на такива ниски столча, един мъж и една жена. И жената се прави, приструва се, лъжи, че не вижда. И проси, те й дават пари, тя ги мушка под столчето и той ги взима мъжа. И аз се спрях пред мъжа и викам, мошенници! И като му ударих един шамар на мъжа. И той като стана и като черен, грозен, и като започна да се моли брат Димитре, всеки момент чувствах как вече той ще ме събори долу. Обаче в момента, в който вече да ме събори, трамвая тръгна, спря пред мен, отвори вратите и аз влезнах. И се затвориха вратите. И си пътувам, аз пътувам и гледам, трамвая празен, пък до мене седи едно дете. Около 10 годишни, към това пък дете, какво седи до мене, колко места има празни. И гледам, викам, Господи, аз си говоря в трамвая. И все пак аз не виждам нашия квартал, нашите блокове. Да се ориентирам къде съм. И в този момент една жена идва до мене и ми вика, не се безпокой, пътя по който си тръгнала ще те заведе точно където трябва. И аз казвам, тогава да си седна и да си пътувам спокойно. И седнах и си пътувам. Обаче втория път, пак такава църква голяма, пак такъв ключ. И аз се радвам и аз ще я чистя тая църква. И отивам да отключвам. Обаче като отидох да отключвам, така колкото те, малко по-висок мъж, така тихичко, скромничко, седи до мене, чака да отключи и влиза. И аз си викам на себе си, то пък как си влиза като в своя. И така, и влизам вътре и гледам и се радвам. Викам, леле, колко е хубаво. А той е така застанал тихо и само повтаря. Разврат, разврат, разврат. И аз отивам до него и му обяснявам, ма ние вече сме вярващи, изповядали сме се, не вършим такива работи, оправдавам се. А той само това повтариш, разврат, разврат, тихичко, само това. Кво е това чудо? Не съм питала, както сега вече знам, нали, да каже Господи, ако е от Тебе, нали, да го, сега вече ще кажа. И духовен разврат, не само... А може и духовен разврат, нали, но това повтаряше непрекъснато, разврат, разврат. Словото казва, че щом човекът служи на друг, а не на Бога, значи... той върши именно това е духовен разврат. Не се покланя на Бога, се покланя на друг. Господ го уприличава. И затова не разгледаме какво казва апостол Яков. Прелюбодейци казват. Любовта към Бога е връжда. Любовта към света е връжда към Бога. Това е духовния смисъл.
Така. Но след всеки сън да... След всеки сън да питам, защото много често така имах такива. Ими това е. Да. Добре. Господ, ако не ми каже друго... Еми... Добре, нека да се бъде. Брате, да се казва Десислава, 62 момиче, си е навъкнула много лошо кръка с такава, как се казва, желязна скоба ли като. Има някакви скъсвания на някакви връзки там и с ожилие разтегляне и е много зле. Отче святи и праведни, застанали сме пред Твой благодатен престол. В името на Твой възлюбен Син и нашия Спасител Господ Исус Христос. И най-напред се молим, Отче благи, да очисти сърцата и душата ни от всяка неправда и щета. И съжаляваме за всичко, което сме вършили в нашия живот, Ти ни одобряваш. Но Ти се молим да го изчистиш кръвта на Твой възлюбен Син, защото умря на Голготският кръст за греховете и престъпленията ни, понесе нашите болести, нашите немощи, нашите грехове и всичко прикова на Голготският кръст, проля кръвта си, за да ни изчисти от всяка неправденща, да ни излече от тинята на грехът и да ни постави в Твоето царство на радост, на милост, на благодат. Благодарим Те, Отче благи. И сега Ти се молим да благослужиш всеки един от нас по-отделно. И знаеш нашето състояние, пред Тебе всичко открито. Често пъти ни имаме някакви нужди или някакви, но ние сами не ги казваме на други. Смятаме, че са много малки, имаме нещо, требни неща. Но ние знаем от Твоето слово, че Ти се грижиш и за най-малкото. Твоят възлюбен Син ни казва, че едно връбче не пада без знанието на нашия Небесен Отец, а Вие сте казват по-скъпи от връбчетата и това е истината, че ние сме Твоя образ и подобие, Ти си ни възлюбил въпреки нашите грехове престъпени, Ти пожертва Своя възлюбен Син заради нас. И затова Ти се молим сега в Неговото име, чрез Твоята благодат да изчисти сърцата ни, да ни изпълни с Духът си и да ни ръководиш през останалите дни, да всичко, което вършим, да бъде за прослава на Твоето име. Моля Ти се за тези нужди, които го бяха представени, Отче благи, и чуваме този брат, който Ти действаш в него и живот. Но ние Ти се молим със Святи Дух да отвориш умът му, че той трябва да изпълни сърцето си със Твоето Слово, със Твоето присъствие, да има пълно доверие, че онова, което Ти си започнал да говориш, че го довършиш до съвършен край. Така казваш Словото си чрез Апостолът, че това, което Господ е започнал, ще го завърши до съвършен край, защото Той не оставя неразвършени неща. Той извършва всичко това, което е най-доброто. Благодарим Ти, че Ти наистина отговаряш на молитвите на любите си и се грижиш за всеки от нас. Моля Ти се за това, обичай, Отче благи. Ти знаеш състоянието, пред Тебе няма нищо скрито, но не знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек на земята, който да е живял и да не е съгрешавал. Но не знаем също Твоето Слово, че Господ Исус Христос понесе грехът на всеки един човек и прикова на Голготския кръст нашите болести, нашите немощи. И че в Неговите рани ни смисляли, заради се молим да действа с Духът си и тази изсредила сила на Господ Исус Христос от Неговите рани и това момиче да бъде съвършено и изстрено. Отче благи, благослови всеки един от нас. Ми желаем да възвеличим името на Твоя възлюбен Син между нашия народ, като гли Бог, спасител на човешка душа и изцелител на човешкото тяло. И затова Ти се молим, Отче благи, да действа с Духът Си между нашия народ. И съжаляваме за всички тези грехове, които са върши, Отче благи. Ние сме народ, който е растал в невежество, в незнание, в мрак и който е бил заблуждаван и продължава да бъде заблуждаван от тези, които трябва да му разкриват истината. Съжаляваме за всичко, Отче благи, но ние вярваме, че Господ Исус Христос се умрял на Голготския кръст и за нашия народ, и за Неговите грехове и престъпления. Защото ние сме люди, които са проливали, продължават да проливат кръв, а тази кръв вика към Тебе, защото осквернява земята ни. Отче благи, молим Ти се, ние сме произвеждали и продължаваме произвеждаме оръжие, с което се убиват човеци. Ние сме гонили Твоите силки,
ние сме преследвали своите църкви, ние сме разрушавали твоите домове. Ние сме злословили и продължаваме да злословим твоето име. Всичко това е грехът, че благи. Но не ти благодарим, че въпреки всичко ти не обичаш. Господи Исусе, ти проля кръвта си за нашите грехове и за нашия народ. А ние сме част от този народ. А ние сме част от твоята църква. И ние се застъпваме за него, защото си ни казва в Словото да се молим един за друг. И ние се молим до тях и да се молим, Господи Исусе, с духът си да действа в сърцата им, да откриеш истината, че пътят на грехът води погибел, че всичко това, което е в страшната страна, е резултат от грехът на човеците, а те живеят в този грех и не искат да се обърнат към Тебе, защото Сатана е заслепил очите им. Ти така казваш словото си. Но не ти се молим да забраниш на този дух на антикриза, който действа в нашата страна, за да може людите да се освободят и да може да видят и истината в... Амин. Истината е, че те са в грехът. Истината е, че Исус е спасителят от човеците от този грех, за да се обърнем от Тебе. И да настъпват наистина на освежителни времена от наш, за нашия народ от Господ Исус Христос. Отче благи, молим ти се да благословиш младите. Твоята благодат да бъде с тях. Да растат познаването на Господ Исус Христос. Да израстват вярата. Молим ти се да ги пазиш от съблазнението, хитростите на страна, от зли човеци, съхранявай така. Молим ти се да благословиш съседите. Ти знаеш положението във всеки един, но ние ти се молим да не даваш мъдрост нашия живот, нашите говорени, да бъде за прослава на Твоето име, а ти да действаш чрез своята благодат и да ги привлечеш при себе си. Молим ти се за малките деца, млади. Ние желаем да бъдат възпитани в пътят Господен, но ние срещаме една голяма съпротива в нашата страна. Много люди, които не вярват, не желаят и децата им да бъдат възпитани в пътя Господен. Този дух на антихриста, този дух със Сатана е обсеби от сърцата на людите и те не разбират истината и той иска да ги държи в мрак, в невежество. И това е проблемът, че благи, които ние не можем да разрешим. Но ние го оставяме пред Твоя благодатен престол и се молим в името на Твоя възлюбен син да действаш със силата, духът си, защото ти казваш не със сила, не със материални неща, но чрез духът ми си има победа. Ние знаем, че ти си победител в този свят и че Твоят Святи Дух действа, за да се възстанови царството на Господ Исус Христос на тази земя. Това е Твоето обещание, Отче благи. И ние се молим с тази молитва да дойде Твоето царство на земята. И ние желаем ти да царуваш, Господ Исусе, между нашия народ, за да се прослави Твоето име. Молим ти се да благословиш домовете ни. Амин. Татко святи, ти знаеш нашите желания на сърцата ни, всеки един дом да бъде Твоя църква за слава на Господа Исус Христос. А ние имаме близки на нашите сърца, които са далеч от Тебе. Наши синове и дъщери, майки, дъщи, брати и сестри, съпрузи и съпруги, наши роднини, близки и далечни. Едни не хаят за своя път, други смятат, че има още време да се обърнат, трети са се отклонили от пътят на правдата. Но ние ги оставяме пред Твоя благодатен престол. Господи Исусе, ти дойде и понесе грехът на всеки един човек. И ти не желаеш смъртта на нито един грешник, но да се обърне да бъде чист. И затова ни се моля, Боже благи, действи със Святи Дух в нашите домове. Открий истината, че пътят на грехът води в погибел, но че пътят чрез вера в Господ Исус Христос води в вечен живот. И ние ти благодарим, че ти действаш в домовете ни, защото това е твоето обещание. Ти казваш словото си, повярвай, ще се спасиш ти в дома ти. Ние сме повярвали, Отче благи, ние ти благодарим, че ти спасяваш домовете ни и ти се молим да ни дадеш тази увереност в сърцата, че ти ще извършиш всичко това за прослава на твоето име, на твоето време. Отче благи, молим ти се за твоята благодат да бъде върху людите, които разпространяват Твоето Слово. Молим ти си за тези, които са в изпитание, в гони. Има люди в затвори, изтезавани за Твоето Слово. Съхранявай, Татко.
прошлаваше в живота им. Молим ли се, не че сме достойни, заради Господ Исус Христос, Той е възлюбен Син. Ли се молим сега да минеш със Святия Дух върху всеки от нас, чрез Твоята благодат, силата на Святия Дух и Твоята бездъчна Бача любов, да ни благословиш и да изсилиш всичко това, което е увредено в нашите тела, от главата до петите, защото ти желаеш в нашите тела да бъдат храм на Святия Дух. Затова ни се молим да ни дава силата на Духа Си, да се съпротивляваме на грехът и на злото и да вършим това, което бъде за прославане. Молим ти се заради Твоят възлюбен Син, който е научил, когато сме Твои синове и дъщери събрани на едно място, да се обръщаме към Теб и да Ти казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждаш в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден не сътворен, един от същество Отца, и чрез Когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилат и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящи, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век.